Котка. Котка с черно и бяло. Намира се тук до един магазин. Вижте я как е застанала, страхлива е. Като тръгнах да се приближавам до нея, тя хукна да бяга. Но в крайна сметка се приближи до мене. Ето това е котката. Женска е. Стои. Тук е застанала на плочките. Качи се пак. Беше ейто там качена, сега е тука. Качи се и седна. Там отиде сега. Някаква жена нахрани котката. Хвърли някакви неща да яде, ма тя не иска да ги яде. Ела, писи. Ела. Видя ли сте, че не е страшно? Позволи ми да я погаля. Стига толкова.